господа. Добър ден. Здравейте. Ще бъдем някакви детски. Наблюдайте. Не, че има спешност голяма, но да сме максимално бързи. Знаете, че влизането на банковия съюз е нещо изключително важно, приоритетно и в чеканията на еврозона за нашето правителство. След като проведох доста разговори, и в Брюксел бяхме миналото лято, на ниво гуверньор на БНБ банка, финансови министри, министри на икономиката, екипи, много екипи работиха от нашата институция, Европейската централна банка, Европейската комисия, различни ресори на Европейската комисия, вицепремиера Домбровски, а от две седмици активно работим и с еврокомисара Вестаген, Магрет. Всички изисквания, които бяха поставени, след няколко разговора, след всеки един етап с Кристин Лагард, темата с Европейската централна банка беше затворена. След това преминахме към аукциона вчера, затворихме го, вечерта говорихме пак с комисара Вестагер, която ни поздрави за стриктното точно спазване на абсолютно всичко, което сме се договорили с ЕЦБ и Европейската комисия, тъй като целта ни е юли месец този процес да приключи, а и веднъж завинаги българите да не се плашат, че някой ще им фалира банките, защото знаете, имаме шампиони, някои от нашите политически опоненти, които са успявали по 15-16 банки да фалират. Други само една, разбира се, но с огромни усилия успяваме милиарди да върнем след това обратно, но за това трябват години. Затова се налага днес да приемем една точка. Тя е доклад за предприятие от Българската банка за развитие, действие за придобиване на акции от увеличаването на капитала на Първа инвестиционна банка. Министъра на икономиката, министъра на финансите са я внесли. Това беше последното изискване, за да е гарантирана стабилността и на тази банка и че има 30% външен капитал. Вчера това беше направено, днеска взимаме това решение. И преди да дам думата на министрите да ви уведомят, тъй като няколко дни подред едва ли не се различни тези се пускат в публичното пространство, макар че вчера много ясно във Варна казах, след като с министра на здравеопазването, с колегите от щаба, го разисвахме тази тема, повече няма да затваряме. Не знам защо продължава тази тема да се дискутира. Ясно докторите казаха, че силата на вируса в момента не е така мощна, каквато беше по времето на февруари-март началото. Второ, направихме абсолютно всичко да си укрепиме болниците, да се третират с медикаменти веднага болните. И ако забелязвате, проблемите, където има в момента, уж интелигентни хора, уж казвам, но не можеш да чакаш една седмица да виждаш, че си много зле, да се мъчиш, да се гърчиш, да имаш всичките симптоми и да не отидеш в болница да се лекуваш, да заразяваш хора. Отпуснахме всичко, най-либералните мерки и на практика всичко е отворено в момента в България и целта ни е от 15 юни още до 30 юни да разслабиме, за да може от 30 юни нататък да пуснем вече всичко. Това плавно движение. Но срещу глупостта не можем да направим нищо. Когато знаеш, че си заразен и нарочно ходиш или не знам на какъв герой се правиш, подлагаш под риск огромни групи хора. Затова виждате и там, където имаме клъстери,
веднага локализираме, за да наложиме дисциплина, където не я спазват. В това шуменското село просто нямаше дисциплина, не искат да я спазват. Дистанцията и дезинфекцията си остават ключови. Виждате, държави, аз дори не искам да коментирам знанията на българските доценти, професори, доктори. Може в цял свет докторите да имат едно и също мнение и да прилагат едни и същи мерки. Да, аз разбирам, че всеки иска да се направи на интереса и в политиката го има, и в медицината го има, най-вероятно. Но не може такива ключови държави с най-добрите в медицината да вземат едни и същи мерки. И то много по-тежки от нашите. Ми до вчера, деца вика, идваха да се пазарат непрекъснато, че искат да проведат лечението си в чужбина, защото там е било по-добро от българското лечение. Колко десетки милиони, стотици милиони даваме на здравните каси, на Австрия, на Германия, на кой ли не, за лечение в чужбина. Е хубаво да и техните ли доктори сега не разбират. Значи при тях са по-сложни, по-тежки, по-дълги мерките, отколкото в България. Те не разбират ли тези доктори? Значи спираме лечението в чужбина тогава. Щом толкова знаещи се виха в България. Сега, когато техните доктори казват, но ние няма го спазваме. Защото нашите знаят повече. Ми, значи да останаме само тук. Казвам го в кавички, нали, за да не се спекулира. Просто извинявам се на тези специалисти. Беше да тестуваме всички, ама да не карантинираме, да оставиме всичко отворено. Тогава какво ти донася теста? Освен харч на пари. Като масово тестуваме. Какво? Ако имаше лекарство, да. Намираш болния и го лекуваш. Сега няма лекарство. Тестовете какво донася? 1000, 2000, 3000, какво донася? Че всички са си навън. Тезата на тези тестуванията върви само ако има лекарство и ако само продължат мерките и всичко е затворено. Обратния вариант, замислете си, ще видите. Какво донася теста си? 5% имат антитела, значи 95% няма. И ние трябва да стоим затворени по тази логика. Нали тъй? Само, че ние не искаме да стоим затворени. Ясно казахме, че свирепостта на вируса не е такава, каквато в зимните месеци. Има риск, движиме се по ръба, но оставаме живота и най-вече да свикнем да се пазим и да живеем с това. То няма да изчезне скоро. Да, имаше протести срещу вакцинирането за COVID-19. А утре ще имам разговор с председателката на Европейската комисия, Урсула фон дер Лайн, защото Европейската комисия иска да капарираме, да дадеме милиарди за ваксини, предварително, за да може, когато излезе ваксината, да имунизираме целия Европейски съюз. А в София вече има протести, преди да има ваксина. Няма ваксина, но има протести. Е да участваме ли за ваксина, сега или да не участваме? Тя е доброволна, който иска. Така че, по първа точка, да, на Горанов думата и на Кара Николов, ако искат да кажат нещо. Уважаеми господин министър-председател, уважаеми колеги, предложихме с министър Кара Николов този доклад, за да запознаем правителството с всички стъпки и действия, предприети от Българската банка за развитие по отношение на придобиване на акции от увеличението на капитала на Първа инвестиционна банка. И знаете, че през юли 2018 година българското правителство и Българската народна банка заявиха пред Еврогрупата, Европейската централна банка и Европейската комисия на заседание на Еврогрупата на 12 юли 2018 година желанието да се присъединим едновременно към валутно-курсовия механизъм 2 и към банковия съюз чрез установяване на тясно сътрудничество между Европейската централна банка и Българската народна банка. В изпълнение на тези действия се извършиха доста законодателни промени, изпълниха се доста условия, които сами си бяхме поставили по пътя към този процес. Последното нещо, което остана, е
изпълнението на плана за осигуряване на допълнителни капиталови буфери от страна на Първа инвестиционна банка, за да получим в началото на месец юли положително становище от Европейската централна банка за установяване на тясно сътрудничество между БНБ и ЕЦБ. Това искам да ви запозная с този доклад и всички действия, които сме предприели в тази посока и да поискам вашето становище. Във връзка с искането за присъединяване на Република България към валутно-курсовия механизъм 2 и Банковия съюз на Европейския съюз чрез установяване на тясно сътрудничество между Европейската централна банка и БНБ и на основание член 4 от решение на ЕЦБ от 31 януари 2014 относно тясното сътрудничество с националните компетентни органи на участващите държави членки, чиято парична единица не е еврото, през 2019 година ЕЦБ извърши цялостна оценка на 6 български банки. Резултатите от оценките бяха публично оповестени на 26 юли 2019 година. Прегледът на качеството на активите бе допълнен от стрес-тест, който показва как биха се променили капиталовите позиции на банките при хипотетичен базов и утежнен сценарий през следващите 3 години – 19 до 21. За стрес-теста беше приложена същата методология, като в стрес-теста на Европейския банк. Ако има някой за контрол в парламента да... През 2018 година. Отива. 4 от 6 банки, които бяха обект на цялостна оценка, преминаха успешно и през негативния сценарий на стрес-теста. Към 31 март 2020 година Инвестбанк успя да запълни идентифицирания недостиг при негативния сценарий на стрес-теста. Към края на 2019-та Първа инвестиционна банка също успя да изгради... Горанов, вие нали сега ще слизате и ще го обяснявате това? Аз искам да запозная правителството. Да. Правителството до толкова, доколкото е в компетентност на колегата Маринов, Кралев или останалите, е, че е изключително важно да се влезе в банковия съюз, защото това гарантира, че всички български банки, не само тяхната стабилност, но и контрол. И второ, чакалната на еврозоната дава допълнителна сигурност за това, че сме в Европа на първата скорост. И че няма да изпаднем на втора скоро. Има и много други плюсове, но за да не се повтарям. Така че, ако колегите са окей, да приемеме точка първа и да слезете, ако имат въпроси журналистите друго, да ги зададете и по тази тема. А аз да си допълня, че днеска моя колега Конте е на разпит в тяхната прокуратура, защо не е въвел мерките, които въведе България. Сиреч, ако беше тогава някой друг премиер в България или друг доцент, шеф на щаба, по същия начин сега щяха ги разпитват, то са умрели хора. Това е историята. Защото като приключи една тема или когато излизам от кризата, българите много бързо забравят или почват всички да философстват много. Днеска е на разпит. Тогава да заключа за протоколното решение. С министър Караниколов предлагаме на основание член 6 алинея 1 и 4 и член 7 алинея 1, член 8 алинея 3 и член 9 алинея 4 от устройствения правилник на Министерския съвет и на неговата администрация, Министерския съвет да приеме следното протоколно решение. Първо, одобрява доклада на министъра на икономиката и на министъра на финансите. Второ, участието на Българска банка за развитие в увеличението на капитала на Първа инвестиционна банка АД да се извърши при пазарни условия и до 70 на 100 от общия обем на записаните и заплатени акции съгласно доклада по точка 1. И трето, министърът на икономиката да уведоми органите за управление и контрол на Българската банка за развитие за решението по точка 2. И много важно да се подчертае, че след това ще бъдат изкупени от банката на цени с лихви и няма да загуби по никакъв начин ББР и държава. Това трябва да го има изрично записано. Свободни сте.